Снимах го! Снимах го! Опа! Аз ти гледам. Значи браво! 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 Бат, това всичко да ми снима такива. Не, стой. Ами бе, приятел, Не, мога да тече то по него, остави го на мира. само да проверим да чуплево. Не, да нищо. Не, чуплево нищо. Не, бе! Горе трябва да увеличи ми. Къпа няма какво да бъде. Защо не прави? В смисъл, като дойдат взимат преди кажи, че е паднал сам. И те много ясно, то ме падна толкова пътиш. Здраве. И думи падна сега. Що първи път не е паднал, значи било. Защото тогава беше лайфното и каминаш. Затова.